Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Започвам с най-рейтваното ниво от вас за мен и това като гледам е Polo Jump. Вау! Това обаче наистина изглежда доста високо сложено. Добре, явно ще се наложи малко да се помъча. О, направи го. От третия път. Така. Влез от долния край на буста и на черип. А, използвай каране. А, дале, майко! Къде скочих? Така. Ам. От там. Значи от другият край трябва да скоча, че ще умра. Така. Хайде, дале. Нещо не ми се получава. Това си правя бабки с мен. Ами, добре, скочих го пък. А... От тук. Четър си падна на това. Е, тък му пред финиша. Хоп, хоп. Аре де. Хе, финиш лайн. Олеле, майчице. Какво е това нещо? Газя топки. Харесва ми. Ооо сега ще е газя и хора. Извънземни. Той малко ми се закачи така. Я, напред, назад, напред, назад, а, така. Да спукам малките главички. Уууу, колко е яко. Така, сега напред по тези ръмбави нещица Майкор! Чекнах си кърка край! Аз тренирам йога. О, ето ги планетите! Това ниво изглежда наистина яко. И след последната планета. Ферихайн! Почваме с другите нива. Имаме Оригинал Левел. Така. Да го видим. Уау! Wow! Телепортнаме! Ми, защо не? And от by all these original levels, let's go back to the past. Samurai Jack, back to the future. Oh, yeah. Така. Ами, давайте нагоре. О, uh -huh. oh, този опитат да ме убие. Леле майко. Ами сега на къде? Леле oh, майко, минах отдолу и вижте какво става. Малки иллюминатите се опитват да ме убият. Те ме тласкат назад, аз, аз обаче искам напред. Нещо няма да се разберем обаче. Хм... Защо правите така? Стой, стой, стой! Накрая съм леле главата! Бум, телепорт! Къде ме изпрати? О! О, не, това е Тетрис! Светът се чупи! Чакай, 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 чакай! Покемон Джим. Какви бяха тия глупости? Вече ги забравих. То ще ме убие! Добре, убих го преди да ме убие. Ам... Това е програма за рисуване? Така. И... Сега звездичка. Уау! Но, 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 следя тук. Така, бум. Това ниво е измислено доста интересно. Чакайте! Не! А! Детето ми! А, така. О, не, той изтри света! Фух. Съжалявам. Аз печелих. О, да. Да заредим това ниво. Оригинал левел. What? Ми, спечелих. Време е за син Роуп Суинг. Опа, Фео. Така. По-силно. Бум. той сме? Това изглежда много яко и надъхващо. И аз мога да правя така. О, бой, о, бой. Така. Хвърляме се на тук. Сега. Какво за бога е това? О, това е мелница! Не! Не трябва да ме докосва, трябва да изпадна ето тук надолу. Чакай бе! Надолу! Кълбенце! Оп, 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 оп! И бум! Ам... Хващам се за това. Don't fall. Окей. Okay. Спокойно. Няма да падна. Даже ще направя челна стойка. Ам, тук обаче трябва да падна. Трябва да падна! Не! А! Добре! Ай! Чакай! Маре, трябваше да се пускам. Пропуснах финиша Девид! Добре дошли! В невероятното бол състезание! Това дами и господа, е нещо като тото! Така, аз избирам своята топка! Червена! Пускам топките! И кога да ги освободя, ами аз ще преценя, когато червената е долу я да видим. Аре бе! Мойта! Мрадни са там! Така, ето, че се раздвижи! Опа! Ооо! Хайде, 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 хайде! Вижте какво направих! Ще спечела! Така, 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 бързо, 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 бързо! Нагоре, нагоре, нагоре! О, не, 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 тази синята се съпротивлява! Но, моята успява! Качи се, бе! Оле, много е бавна, много е бавна! Кво трябва да стане са? Ху! Напред! Първи съм! Първи съм! Кой да предположи? Аз съм първи! Ако си в топ 3 печелиш! Еми! Да, аз съм дори първи! What the fuck? Rob swing Седем. Леле. Това изглежда опасно. Мога ли да се хвана? Мога. Леле, бутна напред. Така. Не трябва да се хващам за това, а за долното. Така, това прилича на очи. Ооо. Чакай, трябва да се справя. Това ще. А, ръцете горе. Три, две, едно. Хухухуху. Алелуя бебе. Надолу. Бум, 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 бум. Сега се хващам за това. Леле, хванах другото по погрешка. Не, помощ! Добре дошли в Спайдермен нивото, където това ще спася света. Уху! Бум! И убихме лошият крадец! Оу, ама и аз умрях. А сега започваме един интересен. Pogo Fight Level. Да видим кой ще бъде нашият първи опонент. Чичката с неговият шут. Така, по-нагоре имаме жена. Ама тая е жена нещо е много на високо, бе. Ам, бут. <laughs> е, бази главата и набих. Ето, че вече е възможно преминаването, дори преминаването на второто. И сега имаме някакъв малко по-интересен Pogo Jump, което малко ми напомня на флепи бърт. Хоп! Прескочи го, забравих, че с контрол мога да клякам и да си помагам. Така че. Ези пизи! Подът е от лава. Това е, може би, следващото ниво. Не знам, но не съм го играл или поне не се сещам. Така. А, вратата. Ле. Опарих си задника. Еми, нищо. Има дете, което спи. Ама ще трябва да го събудя. Не. Оп-оп, оп, малко му бутнах тук книгите а, напред. Хух. Така, трябва да взема тази стотинка за разпечеля. Не! Фелнах, фелнах! А, направи го добре. Фух. Зачете ми го. Ами имаме Deadly Free Fall. Това ниво не съм го играл от много време и ще е яко да го мина. Чакайте да се хвана, за да не си струша нещо. Uh, минаваме към нормал. Uh, трябва обаче да се махна от тук. Защото май няма да успея да се мушне или пък ще успея. Не знам, няма да проме. Хоп! О! Uh -oh! Дебелият ми задник заседна. Ще го издърпам. Ще го издърпам. Опитвам се да го издърпам. А защо съм толкова дебел! Не! Трябваше да отслабна преди да го играя. Помощ! О, хо! си задника, супер! Така, продължаваме надолу. О, не! Тук обаче с краката много лошо направих. Оуууууууу! Олеле! Ами, стигнах до финиша, макар не и цял, но все пак стигнах ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и вречи ли бай